Аз съм BGamer BG и сега ще играя на Team Fortress 2. Ето. Бавно зарежда или бързо, не знам. Да, зареди. Сега, ако искате, можете да я свалите и да играем в някой сървър. Тоест, да играете с мен. Може да снимам клип с вас, не се знае. Ще видим. Както казах, нов съм и няма много абонати, така че... Бавно зарежда, ще спра на пауза клипа, докато зареди. Чухте ли? Добре. Получи се и не знам защо се чува така. Мисля да намаля звука. Още малко. Така. Да започваме играта. Как мога да го скипна това? Ето, skip move. Така... Не съм сигурен от как да вляза. О, стига. Много бъгва. Ето. Мен ме кефи как бъгва само цинк, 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 цинк. Така. Мисля да се пусна такъв. Ма не съм сигурен. Такъв се пусна, айде. Добре, син съм. И атакувам. Супер, тук се пуснах атакуващ. О, сериозно? Кога спечелиха червените, аз току-що влязох. И много бъгва. Ще спра звука. Защото много лагва. Какво беше това? О май гад! Да си видим оръжията, пистолети. Ще съм с пистолет. Този кога го убих? 7. Се събъркам. Стига де. Казвам ви, това е много бъгващо. Уау. Сега пак съм с спид. Първо лака, сега спид. Наистина странна игра. Не ми трябва медицина. Имам си достатъчно живот. Базата на червените. Готино!
сериозно. Толкова ли бързо? Моби. Та хора, това е Team Fortress. Тоест, то се разказва за две воюващи страни и ние в момента всъщност мисля, че не сме хора, сме нещо като роботи, мисля, че. Всичко се разказва за две воюващи страни. Нещо такова подобно. Някакъв бузукар ми се прави на стрелец тук. А като гледам, го подпалих. И се опитва и мен да подпали, май. Махни се, бе. Така. Мисля, че доста хора я знаят. Убих един. И мен ме убих. Със снайпер. Сериозно. Вижте го тоя. Как тича. Смешно ми е, какво? А пък и ако той ме гледа, извинявай, ама си много смешен като тича, човек. Той е бак ти смешния. Да. Мислих за това, но имам доста малък живот. Малък. Тук някъде май ще спра клипа, не съм сигурен. Близо съм до края, защото ми падна батерията. Ако сте чули някакъв звук пипи, значи ми е паднала батерията. Базата на червените. Базата на червените. Бити го, не сме убита. What the fuck, имам много малко живот. Па и тия са много силни. Гати. Гледай го па това. Много е смешен. Това крак ли е? What the fuck? Станал е крак. What the fuck? Много е странно той. Какво? Така. Медик. Кой вика медика? Май няма да спечелим, защото не можем да проникнем в тяхната база. Стига да те не избиват като кокошки. Леле. Мислих, че съм малко по-добър. Пак съм гати абня. От тук. Накъде мога? Медика. What? Какво? Не. Стига ли? What? Стига ли? Стрелям. Много лаги тук, когато се стреля. О май гад. Какво? Стига, дори ме убиха. Това позволено ли е?
Това е гадно. Добре, до тук ще свърша клипа. Мисля, че е достатъчно. И ще си направя едно селфи стоя. Я да видя дали с F5 мога да се видя. Не. Да. Окей. Да, влизам. Айде. Оп. Добре. Край.